Намираме се в големия салон на читалище 15 септември 1903-1909 година в град Разлог. Една институция, която е емблематична за Разлог и за общината. Една институция, която е съхранила паметта на дедите ни. Една институция, която е създадена преди 115 години, защото е имало крещяща нужда от нея и то в годините, когато не сме имали българска държава. Но когато хората в Разлог и района са имали нужда, освен политическа свобода, са имали нужда и от духовно възвишение. Смело мога да кажа, че то стои на своето място, изпълнява своите функции, както всички читалища в страната, да пази, съхранява и обогатява традициите на българина. Песните, танците, обичаите, облеклото, бита, ежедневието на българина от ония години до днес. Идеята за проекта беше главно, за да може да подпомогне дейността на читалището в частта, в която се затрудняваме, а именно техническа, строително-ремонтна, подобряване на базата за развиване на различни видове дейности. В този ред на мисли една от добрите инвестиции, една от прекрасните инвестиции по този проект беше подмяната на рафтовете в читалищна библиотека и на софтуера в библиотеката. Една нова съвременна визия доби читалищна библиотека и в двата й отдела, отдел за деца и възрастни. Актуалният съвременен софтуер занапред ще позволи работата в библиотеката да има друг вид звучене, съвременно звучене, електронни картони за обслужване на читателите, дигитализация на библиотечните екземпляри, достъп на читателите, освен до хартиените образци и до дигитални техни варианти. И разбира се, една читалня, която позволява да бъде използвана за различен тип събития, свързани с художествената дейност на читалището и с социалният живот на населението на Разлог. Библиотеката доби нов облик. Така казано, тя се превърна в една наистина красива, модерна библиотека, уютна библиотека. Ние сме изключително доволни от това, с което се здоби библиотеката, нови рафтове. Детска библиотека получи още допълнително разширение на самото помещение. Имаме още едно помещение, което е приспособено за читалня. Няма дете или възрастен, или който да е влязъл в библиотеката и да не наистина така с удоволствие и похвала към нас, че библиотеката е станала наистина много хубава. С новия модул, който придобихме в библиотеката, постепенно започваме да работиме повече електронно с читателите, което пък ни дава възможност да не се занимаваме толкова с техническата част, по записване на книги, картони и така нататък. Много бързо да се справяме с тази част, за да обърнем повече внимание на търсенето на читателя и разговори за книгите. Каквато и литература, дори и за традициите, и за каквото и художествена литература, научна литература, разполагаме с всякаква литература, за която имахме нужда от такова обновление, за да читателите по-спокойно да си разглеждат, да им е по-комфортно, по-уютно. Благодарение на преподаватели, историци, хореографи и преподаватели по народно пеене, проведохме 6 модула, от които 3 практически и 3 теоретични. Участниците в съответните модули успяха да се срещнат с различните детайли от бита на разложенина от миналото, бит култура и традиция, музикална и танцова култура. А по време на практическите обучения, част от които бяха освен младите ни участници, които са основната целева група по проекта, и много самодейци и родители,
Бяха разиграни и подготвени за сцена конкретни обичаи, които са доста позабравени вече от местното население. Какъвто е обичаят Вайгугу, и за който бяха разработени танцови и певческо-музикални образци. Обичая Вайгугу е свързан с сушата. На времето, когато е било много суша във времето, хората са правили именно този обичай. Избирали са момиче, което е без родители. То е правено Вайгугу. Целият обичай се прави само от момичета и по-възрастни жени, които не участват в него, а го наблюдават дали ще бъде изпълнен така, както трябва да бъде изпълнен. Младите момичета обличат Вайгугуто с най-често се използва листа от бъс, защото той расте на мочурливи места и от главата до петите го обличат с листа от бъс и така тръгват по града, по селото да обикалят, като изпълняват традиционна песен, свързана с обичая Вайгугу, ледей Боже дъжд. Щом стигнат до къща, показва се стопанката, която с китка и вода ръси по Вайгугуто, то се върти, за да може да се отръскат капките от него и по този начин да измолят дъжда да дойде. С приключването на този обичай, момичетата отиват на реката, махат облеклото на Вайгугуто, т.е. всички листа, които са по него, и ги пускат по реката. А жените, които вървят с тези момичета, когато видят по пътя си някъде чешма, палят свещи и също се молят за дъжд. Това е така накратко обичая Вайгугу. Изпълнява се традиционно и хоро, което е обратно на часовниковата стрелка. Практическата част, всъщност в работата с децата, разказвахме за житото, за брашното, за това как са работили нашите предци. Бродерия показвахме, везба, българска везба, и то по-специално с разложките за пески, много си типични за разлог. Това, което са красили кошулите нашите баби и майки и прабаби. Но имахме деца, които не са от Разлог. За тях беше изключително интересно. Те си направиха неща, които да си отнесат даже и в породните места, за да покажат какво се прави в Разлог, какво и как е съхранено традициите и как има кой все още да им показва и да им казва за тези разложки традиции. Практическите занимания показахме как се правят традиционните за разлог пушета. Това са помпони от прежда, с които се води върха на хорото. Правихме също и телени китки, или в Разлог наречените телени чичи. На децата им беше много интересно да работят с материалите. Изключително малко са работили с прежда. Най-много по време на обученията ми хареса, когато изработихме Вайгугута с госпожа Манолева. Имаше една кукла, която беше облечена с бели дрехи. И аз заших листата, пекохме хляб и говорихме за песните и обичаите и танците.
работата по проекта ни вдъхнови да направим концерт-спектакъл, свързан с 4-те лица на времето. Това са 4-те сезона в човешкия живот, вдъхновени от колелото на живота на Захари Зограф. Изключително интересен спектакъл, който така беше предизвикателство за режисиране, защото в него влязоха много и разнообразни състави. Бяхме заложили и закупихме допълнително осветително оборудване за големия салон на сцената, декор за сцената. И всичко това вече е монтирано и беше демонстрирано по време на концерт-спектакъла, за който бяхме ангажирали професионалисти в областта на хореографията, певческо-танцовата и музикална култура, сценарист, режисьор, сценограф. 170 близо бяха участниците, които излезнаха на сцена по време на концерта. В тази връзка благодарности към всички самодейни състави на читалището и акцентът и по време на обучителните модули и по време на концерта ни бяха младото поколение, детско-юношески танцов състав Разложенче и фолклорна група Мехомиичета, които изпълниха новите образци танцови и певчески в спектакъла. Най-забавно по време на репетициите на концерта беше когато разбрах, че трябва да ходим боси и когато репетирахме без да си знаем думичките. Любимата ми сцена е лятото, защото се разказва за любовта. Когато се поклоних на сцената, почувствах вълнение, защото много се радвах, че участвах в този концерт и бях едно от най-щастливите деца в този момент. Бих поканила всички мои приятели, защото тук е едно от моите кътчета, което най-много се забавлявам. Аз съм хореограф в читалището, ръководя групи на подрастващи и на по-възрастни. По този начин в читалището се появява мост между поколенията. Наследяването на традициите, обичаите се предава от поколение на поколение. В концерта взех участие с изпълнение на дует с момче, което играе при мен от много малък. В момента той продължава в читалището, играе в почти всички групи, което още един път е доказателство, че мостът съществува и продължава поколението да ходи по него. Малките наследяват от по-големите и по-възрастните обичта към традициите и обичаите.
Това е идеята на проекта, да запазим бита, традициите, обичаите и да ги покажем на младите хора, да ги приобщаваме, да знаят къде са тръгнали техните родители и все повече да показваме Разлог като една прекрасна и привлекателна туристическа дестинация. Да показваме на света това, което сме били и това, което сме. Защо и как сме дошли до тук. Разложите, мамо,